Преди 13,8 милиарда години цялата Вселена се е появила от една единствена точка в космоса. Тази теория е известна като големия взрив. И това е най-широко приетата история за създаването на нашата Вселена. Учените излязоха с тази универсална история за произхода, когато забелязаха, че всяка една галактика в космоса се отдалечава от нас, дори и днес. Това означава, че в един момент всичко може да е било кондензирано до безкрайно плътно петно, известно като сингулярност. Тази особеност също беше наистина гореща. Друго доказателство за големия взрив е нещо, известно като космически микровълнов фон. Това са радиоактивни останки от ранните дни на нашата Вселена. Останки, които можете да видите само с помощта на телескоп. Но какво ще стане, ако сме сбъркали всичко това? Ами ако Вселената не е започнала така? В какво друго сгрешихме? Сигурен съм, че не очаквате края на Вселената. Но погледът към бъдещата му гибел може да преобърне разбирането ви за Вселената и нейния произход. Добре, знаете, че нашата Вселена непрекъснато се разширява навън. Така че може да предположите, че вероятно ще продължи да се разширява завинаги. Това може да е истина. Ето защо най-широко приетата теория предполага, че Вселената прави точно това. Нарича се голямото замразяване. Това, което е наистина страхотно в това, е мистериозна и невидима сила, която кара Вселената да се разширява. Нарича се тъмна енергия и съставлява 69% от масата на Вселената. Други 26% от него са направени от тъмна материя. Само 5% от Вселената е обикновена, стара обикновена материя. Ако целият този материал произхожда от една точка и просто продължава да се разширява, в крайна сметка цялата тази топлина и енергия ще бъдат много, много разпръснати. В определен момент всичко ще бъде толкова далеч едно от друго, че цялата Вселена ще достигне абсурдно ниска температура. Абсолютна нула. Абсолютната нула е възможно най-ниската температура. Превежда се като нула по Келвин или, ако предпочитате по-позната температурна скала, минус 273 градуса по Целзий, 460 F. Докато Вселената достигне тази супер ниска температура, няма да можете да видите никакви далечни галактики от вашата гледна точка в Млечния път. Не се притеснявайте обаче, това ще бъде поне след няколко трилиона години, това е само една теория. Също така е възможно смъртта на Вселената да бъде точно обратното на това. Вместо да се разширява завинаги, цялата Вселена може да се свие отново. Време е за голямата криза. Цялата материя във Вселената, взета като цяло, има невъобразимо количество гравитация. Може да е достатъчно гравитационна сила, за да се бори с мистериозната тъмна енергия. И спечели. Ако това се случи, Вселената ще започне да се свива в себе си. Далечните галактически купове биха се слели. В крайна сметка звездите и планетите в нашия собствен галактически квартал също ще се скупчат. Тази нарастваща плътност би нагорещила цялата Вселена. Цялото това космическо микровълново фоново лъчение от големия взрив ще се нагрее толкова, че ще бъде по-горещо от звездите. Говорим за 5000 градуса по Целзий, 9000 F, горещо. Вселената ще се превърне в изгаряща, хаотична бъркотия. Тъй като температурите продължават да се повишават и повече маса се смачква в малък регион, атомите започват да се разпадат. Вселената ще се превърне във възможно най-плътната черна дупка. Въпреки че това със сигурност ще бъде краят на Вселената, каквато я познаваме, може просто да е началото на нова. И това би било доказателство, че нашата Вселена е много, много по-стара, отколкото си мислехме. Вселената може да се е формирала отново и отново. В този бурен цикъл на свиване и разширяване няма да имате и най-малкия шанс да оцелеете, за да станете свидетели на това епично събитие от първа ръка. Никой не би. Така че за сега всичко това е само теорията за края на времената. И има голямо име. Големият отскок. Това предполага, че Вселената се разширява и свива през цялото време. Точно като бял дроб, който вдишва и издишва, само че на забавен каданс. И не само веднъж или два пъти. Според тази теория може да е имало милиарди, трилиони или дори безкраен брой вселени. И преди и след нашите, всеки път, когато Вселената се преформира,
тя може да създаде напълно различни закони на физиката. Това би създало всякакви странни възможности. Може да има вселени без живот, без звезди и дори без атом. Сега всичко това е доста диво. И от тук става по-диво. Някои учени спорят, че всичко, което знаем за нашата Вселена, е грешно. Това, което знаем за космоса, се основава на това, което можем да видим и изучаваме в нашия галактически квартал. След това приемаме, че работи така навсякъде другаде във Вселената. Тази идея е стара и се нарича космологичен принцип. Но може и да сме грешали през цялото време, възможно е начинът, по който нашата галактика Млечен път се движи през Вселената. Изкривява нашите данни. Искам да кажа, че никога не сме имали твърди доказателства, за да потвърдим нашите теории, така че няма начин да видим по-голямата картина от мястото, където се намираме. Това е мястото, където може да започнете да се съмнявате дали нещо от това е реално като начало. Разбира се, нашата Вселена, тази, която можем да видим, трябва да съществува. Нали е, не толкова бързо. Трябва да благодарите на квантовата механика за това, което ще ви разкажа по-нататък. Учените, които изучават квантовата механика, теоретизират за природата на Вселената на атомно ниво. И според някои учени в тази област, Вселената трябва да е едно от две неща. Реални или местни. Потърпи ме тук. Знам, че това може да бъде сковаващо. Ако Вселената е реална, това би означавало, че тя има специфични свойства като цвят и маса, които съществуват дори когато не ги гледате. Например, вземете червена топка. Ако е истинска, топката е червена, дори когато няма хора, които да я гледат. От друга страна, Вселената може да бъде локална. Това означава, че Вселената може да съществува само защото ние сме там, за да я наблюдаваме през нашите телескопи. Така че, ако помислите отново за тази червена топка, без някой да я наблюдава, тя може да има всякакъв цвят или да няма никакъв цвят. Само когато го погледнете и видите, че е червено, то наистина става червено. Това е квантова физика 101, но има една уловка. Вселената може да бъде реална или локална. Не може и двете. И не забравяйте, че Вселената е абсурдно голяма. Може да е безкрайно. Нашите телескопи не са достатъчно мощни, за да наблюдават всичко. Това означава, че не можем да знаем със сигурност дали Вселената изобщо е реална. Уау, не очаквах това да дойде, а вие? Това би трябвало да е достатъчно, за да ви накара да се замислите как наистина се е появило всичко, къде може да отиде всичко в крайна сметка и какъв е смисълът на всичко това.